Нямаме джип днес, ще ходим пак да скачаме на моста, защото идва лятото. Скачаме по моста. В момента вече сме пак тук. Мега интересен влог между другото в този канал. Не знам колко време не съм правил този епизод, ама пък преди да започнем това видео, ако искате още такива доста полна видео в този канал, HyperG Vlogs. И така, дайте пълни лайк, да. Абонирате се с YouTube канал, с камбанка, не да пропускате нито един клип. И така, качвам чета умища. Приятно гледане. Ще имаме много хора, ще имаме много яки неща в този канал. Ще развиваме дискомфортния комфорт. Също имам партньор в Озон, така че ако искате да се пазаруете колкото искате, ще останам до описанието и станете член в нашия канал. Нека направо започваме. А, майко. Е, хората. Май ще е специален епизод с DrumeBG, така че ще чакаме. Нямаме търпение, ще имаме повече влогове, повече контент, ще имаме донейшън, донейшън он. А, Станиславе, ти си учител по предносалата, вярно ли е? Дай ти. Имаш ли го права? Да, предносалата ще можеш ли? Давай, ето е учител, ето го и другия, ама само прави най-добрия с най-доброто салото. Браво! Машино! Оле, аз съм много хайпно, в момента първото нещо трябва да слагам гол работи. Да! Дано, DrumeBG, между другото ще дойде. DrumeBG в тука на Писнопоя някъде на моста. И след това идва вече повече хора, вземах по очилата. А, скача някой, браво. А, има няши, има ли наши хора Петнопое? Мале, виж какво правим днеска. Джапанки, мапанки, да не са хлъзган само за най-добрия контент креатор в България. Да, е, с джапанки. Защото реших така малко. Ама след малко ще скача между другото, споко. Хубни очила са. Ако е оператор, може, няма проблем. Пича, вика, оператор без бари, вика, ма да се снимаме една. Не, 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 глупости. Как ще слагам той, бе, какво се стане? Да, давай, предно. Браве, Марто! Ей, ще ти дам житна вода, да знаеш. На, знаеш ко, ще кажем една, ще подарим една каурска ракия. Да, една. Ей, харпун. Не съм, не съм баджи, моля се в коментарите да не наричаме баджи сега. Ти си харпун. Абе, Ване, след колко време ще дойде друме, бе? Е, след... Аз преди му казах, преди му казах на котсто, че да. 5 минути. Не кажем, не знам. Ще пускаме чучо хора и почваме да идва. Почваме да направим. Танислав, ти можеш ли гейнер? Гейнер. Гейнер, доци. Къде бе? Няма ли чурбачията там Писнопое? Ще има втора част и сега, ще видиш. Може да му се обаде, да дой си бе. Давай, давай, отбади се, обади се за контент. 10 000 купи, айде, люст. Свен няма да говори повече с теб. Това видео ще стане пълно сцензурирано, бате. Змия? Скриса, скриса. Мале! Само да не... Абе, само да не пръскаш само. Само да не пръскаш влога. Ба, да, водно беше, водно. Да, току-що беше там, бе, да, верно. Мале, прибра са. Вика, мале, влога. Малкият найто. Мини найто, както викат. Е, гати. Ле, скалата. Скалата. Само чакай да излезе. Ето излезе. Да. Чакай да излезе. Писи. Ела, майка. Айде, покажи само. Лопата. Нещо. Брат, аз как да училя така? Предно ли скочи? Главата ли? Мисля, това е главата, май. Да, това е главата. Предно ли скочи? А, ми викам, защото са фана нещо за гърба, викам дали си на... Сега внимай да не биеш змията, че... Мале, това една морска змия. Като морски кон. Ой, скоро че да излезе тази змия да убие един към шоколада. Да, сте един... Е, виж как се прави. Дай. Не мога, няма. Дай да излезе още. Не, никой да не стъпва, брат. Ей, сега съм скоро. Ей, прибрах се. Ей, дай, ще направим като затворник. Няколко куче се, но пия някакво... Житна вода, както викам аз. Сама и аз ще изчакам, па трябва първо да скоча, да скачам на моста. Ще видим как се най-та е работа. Сега ако не базихме това видео с DrumeBG, може би. Не идвам от DrumeBG, викам, не, това е бурята. Аз съм скочил там, бе. Е тук. Да, там малко плитко, да. Там малко плитко ми излега като подобно. Да, ти благодаря. Мартин. За контент. О, мама. Предно салто можеш. Или доцинг.
Само ми кажи къде. Е там, пияното. Е там бе. Е тук? Да. Е там. Да. Малко близичко тук. Ето го. Гей, сега внимай. Как аз скочи ли да къде? Няма излишко с как говориш. Скочи ли? Мале, представиш ли, двамата ще скочиш там. Как е там водата? Скачай, скачай! Не се мучи! Не се... 20 minutes later. Се хване за тебе, да знаеш. Чакай! Парапета ще слагаш! Ама да се хване за тебе. Там пред... Много добре. Браво! Топ скачане, житна вода ще подари. Е, ти успя? 30 минути снимане и изчакане, човек. Хайпер живот в Ютуб. Така е, така е, веднага също. Мога да станете че нашия канал, наистина ще съм благодарен. Дей, Димчо, какво правят тук някакви мотори да са на барата и сега. Чай, че помисля, че е моторът на Друмев, сега пак да не. Паркирай, няма проблем, има паркинг. Ето го, хайпърджит, сега ще прави доцинг. Да, пак се скача. Не, как да слагам? Давай. Ето го, новия оператор намерих, 0 лева струва. Не, но заместваш така ли? Да. Не стига, че съм бил оператор, не ми кажа. Тук скача. Аз съм сочувата, джията. Е, сега, ще стан. Как скача? Сега, ако ти паднат, как си е скачал? Давай, аз си го укълнил е. Три, две. Чакай, хубав оператор, той е на гадния. Ама стане тази работа. Пари ни ще да дава пари. А, на тама. Добре, на мъж. Ще да видя поне дали излязо. Очиклети! Паднаха очиклети! Ей, Митко, давай, Митко! Майко мила! Възих очилата! Ба, мале, възих очилата! И направих досинг! Аре, че... Не, дълго базика ми от колко време. Мартино вика, че в събота ще идва Друмева, той верно дойде да го види. Така, приятели, пак ще скачаме, пък... Проме да скачаме бомба, пък няма да... Пам бомба, пък ще направим досинг от нея, така че... Чуваме повече малки деца, контент, обещано. Сега правим доцинг. Абонирайте се, ще правим повече доцинг видеята, ще правим много яки неща в този канал. Раз, два, три. Има време. Ще ти слагам зелена жилетка и сега в този влог. Има ли купончите? И го мислите. Ай пеем на Друмев песента. Едно, две, едно, две, три. Ето, аз нямам мустак, аз съм на пръстък. Мале! Край, най-живия. Момчета, специално е зената, ще разлеем това. Джумбо да се взел. А, какво тече? То тече ще малко. Не, те. Не тече още. Учим от кива. Аз се чистим. Учим от 4 такива чаши в нас. Бах, сайко. Момчета, айде отивам да взема момичетата на магазина. Паско. Ето, то просто е много дебело и... Не са повече. Да. То е двойно, просто има и вода. Да, от тези пари водите. Ей, зинада. Не, не можеш му опашите. Хора, преоблечах се малко и може би моите момчета, всички мои момчета, е сега да се обличат.
ще викаме на кафето и така аутро до това видео. Ама пък това беше много яко с скачането по моста. За съжаление, 1,50 м нещо, кой каза на то малко плитко. И това беше най-големия проблем в този канал. Ама пък това беше най-големия проблем като цяло. Ама не се пресняйте, всичко е добре, всичко е наред. И така, напишете коментарите дали искате още поредици, защото може би ще направим още поредици, още неща. Още състезателни неща, които ще правим в този канал. Да се развие супер много. И така, е, кога стане? Това бонус видео в нашия канал, в този клип с моста, ще пробваме Doritos. Не правим много реакшен, не съм като Драго Чая. Или както съм, как де правят. Пробваме батка. Винчо, ще пробваш ли Doritos? Флимхот. Васко, ще пробваш ли? Нищо. Е, какво? Как ти си опитал? Аз го взях половина на екзел, сега ми изгорява. Другата половина дахте на робито, сега ми почервени. Маля стана, беби, дъргам, кошел! Ей, много пия. Остава момчета, преди малко бокса път, той се ява тук, от редното едно файт. Вода, чипс. Най-накрая вече скачах на моста, вече най-якото нещо. А пък не беше чак толкова добре, но на моста човек е много як, се скача. Бедно салото, мерно салото, като го направих, направя и доцинг, моцинг. Ай пък ще стане много голям и тежък контент. Надявам се на вас да ви харесате, защото е така. Надявам се на вас да ви хареса също в този влог и така. Хора до тук ще днеска това видео, надявам се да ви хареса видеото. Ако ви е полезно, дайте по един лайк, абонирайте се за YouTube кампанката, да не пропускате нито един клип. Се видим в следващия видео, може да видите.